System Studio Sotis. Здравейте, приятели! Искам да ви съобща. На 16 август 2024 година ще сме в Ямбол. Каним ви от името на Ико и Стевка на каната Данчо и Даная. На 16 август ние сме там, Ямбол Бенд. Още много изненади ще има. Здравейте на всички приятели! Значи, както разбрахте, датата е 18 август 2024 година. От името на Стевка и на Ико канем всички близки приятели и роднини да присъствате на сватбеното тържество на Данчо и на Даная. Разбира се, за вас Румен Камбуров и оркестър Галакси, разбира се, в град Ямбол, ресторант Екатерина. От името на Ико и от Стевка канем всички приятели и роднини на сватбата на Данчо и на Даная. Разбира се, ще има и други изненади. Моето братче Кристиян Шаламанов също ще бъде с нас. Очакваме ви до скоро. Здравейте, мили мои! Имам едно важно съобщение за всички от Ямбол и целият окръг. На 18 август ще гостувам на сватбата на Данчо и Даная. От името на тяхните родители Ико и Стевка каня всички най-учтиво да заповядате на тяхното тържество. Ние ще бъдем там с моите братя от оркестър Галакси, аз Кристиян Шаламанов, ресторант Екатерина. Хайде, ямбулци! Gözleri mavili mavili, yanakları kırmızı gamzeli. Bu kız bana çok deli çok deli. Gözleri mavili mavili, yanakları kırmızı gamzeli. O kız bana çok deli çok deli. Да си ходиш по нашите махали, рак, так, тики, так, с нашите музики. И после аман, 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 аман да звучи. Рак, так, тики, так, запалили си ти. Обичаш да си ходиш по нашите махали, рак, так, тики, так.